имало едно време дълбоко синьо езеро. В неговите води са оглеждали разрушените стени на древен замък. Мъх пълзял по срутените каменни колони. Тайнствена пустош царяла наоколо. Там живеел злият магьосник Ротбард. Негов бил замъкът, негово било кристалното езеро и снежно-белите лебеди, които плували в кристалните му води. Ако някоя хубава девойка минала край мрачните развалини, сред тях разцъфтявало цвете, което подманвало с необикновената си красота. Никога не съм се отдалечавала толкова много, но искам, непременно искам да откъсна прекрасното цвете, което съзрях отдалече. Като светулка е, ярките му багри то пламват, то изчезват. Показват се и се отдалечават. Дали се загубих? Околността ми е съвсем непозната вече. Какъв огромен бухъл депне над тези мрачни руини. Ето цветето. Най-после ще го откъсна. Ще го откъснеш ли? Кой си ти? Пощади ме. Освободи ме от примката на зловещите си криле. И твоите лице са вече криле. Ето, ти се превърна в лебед. Най-хубавият лебед от моето ято ще бъдеш ти, Одета. Кралица на лебедите. Умолявам те, имай милост към мен. Аз трябва да се върна от дома. Твоя дом от днес ще бъде моето лебедово езеро. Езерото на всесилният вълшебник Ротбард. Ротбард! И към тихите води на езерото полетял още един бял лебед. На другия бряг на езерото живеел младият принц Зигфрид. Богат бил замъкът на майка му, но принцът бил все печален. Често му се присънвал образът на чудна девойка, нежна и добра, която още не можел да срещне в живота. Наближавал денят, в който Зигфрид навършвал пълнолетие. На муравата, недалеч от двореца, приятелите му се мъчили да го развеселят, танцували около него красиви девойки. Но на празни били закачките на шута, веселието на другарите му. Нечути оставали съветите на добрия наставник. Мълчалив и тъжен бил принцът, чужд на младежката забава.
както и кралицата. Тя идвала да му напомни, че утре на големия бал в двореца той трябва да си избере невяста. Сине мой, утре ти навършваш пълнолетие. По стар обичай в този ден си длъжен да посочиш своята избранница. Момичето, което ще бъде твоя жена и другарка за цял живот. Това е невъзможно, майко. Аз все още не съм срещнал девойка, която да развълнува сърцето ми. Обичаите трябва да се спазват, Зигфрид. Утре вечер на бала ще чакам твоя избор. Всички са радостни. Танцуват. Веселят се. А аз? Не ме радват везаните кадифени дрехи и несметни съкровища в двореца на майка ми. Не ме вълнуват почести и слава. Пусто е сърцето ми. Нестоплено от усмивката на девойката, която само в сънищата си виждам. Очите й са чисти извори. Лицето ѝ е като бяла лилия. Тя е умна и добра, сменлива, но смела и решителна. Къде ли да я намеря? Съществува ли? Принце, на двореца преди таято лебеди, няма ли да опиташ новия си златен лък, дар от нашата владетелка? Имаш право. И аз дочувам трепета на крилете им. Ето, виждам и ятото. Да вървим след лебедите, приятели. Вечерта била тъмна като фрок. Отдалечил се от приятелите си, Зигфрид останал сам в непрогледния лес. Най-сетне пред очите му блеснали водите на езерото, огряни от първите лунни лъчи. По езерната шир плували долетелите птици. Вдигнал лък Зигфрид и се прицелил в най-красивия лебед, но сигурната му ръка трепнала. Лебедът докоснал брега и се превърнал в ненагледна хубавица. Взирал се занемелият от очудване юноша в трептящите като криле ръце, в гордата лебедова осанка на девойката, която само допреди миг била птица, излязал от скривалището си, посегнал към нея, извластен жест я пленил. Бъди милостив, ловец, опусни ме! Не, не се мъчи да избягаш. Моля те, остани. Аз сам ще те пусна на свобода, но откри ми своята тайна. Ето, докоснах ръката ти, която само преди миг бе крило на птица. И не ти, аз съм пленникът. Завинаги. Защо трептиш? Успокой се. Кажи ми името си, говори. Одета е моето име. Но запомни, гибел чака и двама ни, ако останеш тук.
Върви си, моля те. Не бягай. Виждаш, по-бърз съм от теб. И макар да се изплъзваш като полъх на вятър, развълнуваното ми сърце ме носи след теб и те догонвам с крилете на вихъра. Искам да чуя отново гласа ти. Познат ми е твой образ. От сънищата, може би. Защо смущаваш тъжната ми участ? Защо вълнуваш сърцето ми? Повтарям ти. Гибел грози и двама ни. Не се боя за живота си. Пусто е в двореца на майка ми. Не ме радват почести и слава, нито несметните богатства. Теб търсих и най-сетне те намерих. И аз, Зигфрид, давам дума, че бих жертвал всичко заради своята любов. А това си ти, Одета. Зигфрид, Зигфрид, защо събуждаш моята надежда, че мога пак да стана такава, каквато бях някога? Знае, че е невъзможно, но на думите ти вярвам. Как искам да ти вярвам? Аз бях се примирила с участа на птица. Летях без отдих в слънчевия ден с другарките си лебеди-девойки, които злият Ротбард е пленил с магия като мен. И скитаме си из просторите въздушни или се борим с вълните на езерото, докъдето падне нощ. Едва тогава ставаме девойки и оплакваме тъжната си участ. А когато зората се огледа в езерото, полетява нашето лебедово ято отново. Как може да се разруши злата магия, Одета? Бих направил всичко, за да бъдеш спасена. Аз и моите другарки ще бъдем пленници до този ден, докато някой момък обикне една от нас и се закълне във вечна вярност. Но този момък е пред теб, Одета. Обичам те. Кълна се в живота и в смъртта, че ще ти бъда вечно верен. Погледни ме, Одета. Погледни ме. Очите ти говорят за взаимност. От тях извира щастието ми, Одета. Зигфрид, ако нарушиш клетвата си, нашата гибел ще дойде с вечерта, в която си ми изменил. Чуваш ли тревожния трепет на криле? Това са моите другарки. Те ти напомнят. Те те молят. Не забравяй клетвата си, Зигфрид! А сега първите лъчи на утрото ни канят да се разделим. Довиждане, Зигфрид! Thank you.
другата вечер в замъка било устроено шумно празненство. Кралицата майка поканила много гости, дано нейният любим син открие между събраните девойки своя достойна избранница. Чувате ли? Хералдите тръбят. Ето, девойките преминават пред кралицата майка и пред принца. Най-красивите и най-знатните момичета са събрани на празника. Но защо е тъжен принцът? Та той дори не ги поглежда. Ах, колко е хубав танцът им. Погледни девойката в розово. На кого ти прилича? Мога да кажа само, че е много красива. На мен прилича, драги, на моята младост. Да, сякаш виждам себе си на младини. Най-сетне принца тръгва към тях. Коя ли ще избере? Отмина всички. Не, направил избора си. Херолдите известяват идването на нови гости. О, какъв мрачен рицар! Но дрехите му са обшити с скъпоценни камъни. Мантията му прилича на звездно небе. А дъщеря му, погледнете колко е красива дъщеря му. Само коронката изтрува цяло царство. Никога не съм виждала по-богата свита. Странна компания. Ако съдя по облеклата им, това са велможи от всички краища на света. Най-сетне балът се оживи. Какъв прекрасен испански танц. Новите гости си ги бива. Слънцето на Испания блести в темпераментното им болеро. Майко, тези млади неаполитанки са много мили. Радвай се на тяхната тарантела, но гледай да не загубиш ума си по някоя от тях. А защо пък не? Защото не знаем нищо за тях.
Не познавам родовете им. Добре, добре, успокой се. Знае, че ми търсиш годеница с родословно дърво, накичено от 10 знатни прабаби. Сменят се танц след танц. Тази мазурка, мой мили, и ние можем да се включим. Щом желаеш, аз съм твой покорен слуга. Напред! Ах, какво оживление! Няма ли да потанцуваме? Скъпи приятелю, да той не откъсва поглед от дъщерята на мрачния рицар. Тя заслужава вниманието му. Не си ли съгласна? Да. Ето, че я покани на танц. Ох, и това диша му тумора. Но погледнете, става нещо интересно. Ти ли си, Одета? Не очаквах да те видя тук. При това облечена в черно. Ти си, нали? Нима гласът на сърцето ти не подсказва коя съм. Да, да, ти си. Ела, нека всички видят нашия танц, с който ще отпразнуваме новата си среща. Нека разберат, че съм щастлив, защото отново те намерих. Защото те обичам. Колко хубаво танцуват принц Зигфрид и непознатата красавица. Как бих искала да танцувам като принца? Аз бих искала такава девойка да ти обърне внимание, момчето ми. Погледнете, погледнете! Той я отвежда при кралицата. Навярно това е бъдещата му съпруга. Да, тя навярно е щастливката. На нея Зигфрид е спрял своя избор. Кралице, майко, днес, в деня на моето пълнолетие, обявявам пред теб и пред всички събрани тук. Ето, това е моята избранница. А клетвата? Трябва да дадеш клетва, принце. Закълни се, Зигфрид,
Закълни се, че ще ми бъдеш верен. Само на мен. Завинаги. Кълна се. Какъв е този странен шум? Чувате ли? Става нещо необичайно. Вижте, вижте. В пъстрите стъкла на прозорците бие скелета си някакъв бял лебед. Какво става с Зигфрид? Като обезумял се спуска към прозорците. Зигфрид, сина мой, какво ти е? Но ти... Ти не си Одета. Тя е там, навън. Белият лебед ме зове, бори се с стихиите, а ти... Ти, която си приличаш на моята Одета, като две капки вода. Коя си? Коя си? Говори! Това е дъщеря ми Одилия. Дъщерята на магьосника Ротбард. На всевластния рицар Ротбард. Изчезнаха. Пламналата светкавица като че ли ги отнесе. И цялата им свита подир тях. Не съм от страхливците, но признавам още тръпна от ужас. Изтича и Зигфрид. Накъде ли? Бедното момче. Горкият принц. Вървете да помогнете. Кралицата майка припадна. Бързо, бързо, бързо. Бързо да вървим. Какъв кошмарен празник. Да, кой би могъл да предположи. Над тъмните езерни води царяла мрачна тревожна нощ. Одета и другарките й оплаквали измяната на Зигфрид и очаквали своя край. Те сплитали тъжни редици около Одета, а тя най-печално от всички се питала: не ще ли дойде той? Не ще ли дойде той? Бих искала да го видя още веднъж, преди да изгрее последното утро. Защото го обичам. Повече от себе си обикнах Зигфрид. Повече от себе си. И ето, като че понесен на крилете на бурята, дотичал Зигфрид. Девойките лебеди докосвали зъзнищите си криле и криели онемялата от отчаяние и скръп Одета. Най-сетне Зигфрид разкъсал живия кръг от птици и спрял смутен пред нея. Одета. Одета. Аз съм тук. Нима не ме виждаш. Нима не ме чуваш. Ти измени на клетвата си, Зигфрид. Повторно се заклева вярност на Одилия, дъщерята на всевластния Ротбард. Погледни другарките ми. Долавяш ли отчаяние им трепет? Наближава нашето последно утро. Скоро месецът и хороводът от звезди ще побледнеят и изгряващото слънце ще доведе нашата гибел. Не съм ти изменил, Одета, но не разбрах измамата на Ротбард и на дъщеря му, с която така много си приличаш. Не на Одилия, а на теб се заклехва вярност аз. Твоя образ виждах в нея, когато я отвеждах към майка си, като моя избранница. Нима това е измяна? Аз ти вярвам, но чуваш ли бурята? В нея чи тържеството на злия магьосник. Поне ти се спаси. Върви си! Не, ще остана при теб, Одета. Ще се боря. Нима, нима смелостта на моето чисто сърце не ще победи злата магия. Кой дръзва да се бори с мен? Всесилен съм като стихията. Като природата съм вечен. Като съдбата всемогъщ. Аз те викам на бой, магьоснико. Природата е вечна, но добра. А съдбата, това са нашите дела. От векове царува твоята власт над красотата и доброто. Не мога да повярвам, че злото е непобедимо. Очаквам те. Ела! Ха-ха-ха!
Злият демон, долетял величествен и страшен, осветен от блясъка на мълниите. Зигфрид смело се спуснал към него. Започнал лют двубой. Дърветата стенели и се огъвали. Късове канари се търкалили към смелият момък, но той не трепнал. Най-сетне успял да откъсне едното крило на вълшебника. Тогава раненият повелител на стихиите повикал на помощ водите на езерото. Те закипели и надигнали огромни вълни и започнали да заливат Зигфрид. Още малко и шумящият водовъртеж щял да погълне смелият момък. Но в този миг Одета се хвърлила във вълните, за да умре заедно с него. Разнесъл се страшен гръм. Рухнали отведнъж развалините на замъка, а в синкавия пламък на светкавицата изгорял и изчезнал завинаги магьосникът Ротбард. Природата постепенно се успокоила. Над стихнулото езеро се показало слънцето, а на брега щастливо очаквали неговия изгрев Зигфрид, Одета и другарките й, освободени от злата магия завинаги. Одета, ти си спасена. Спаси ни обичта, Зигфрид. Да, нашата силна всеотдайна обича.